кандидатска листа за българите в Србија за изборите за Национален съвет на българите на 13 ноември. Единствената листа с титуляр жена. Магистър по психология Сладжана Иванов. Листата е внесена от КИЦ Цариград. Да пазим българския дух и идентичност. Да работим за опазване на образованието, културата, езика, информирането, народен български език. Да бъдем истински европейци. Гласувайте за кандидатската листа за българите в Србија номер 3. Скъпи сънародници, скъпи българки и българи, намери се предвечерието на за избор за Национален съвет за българите в Србија. И днес имам възможност просто да се обърна към вас като българи, като граждани на Република Сърбия, като избиратели, които имат възможност на 13-ти този месец да гласуват неделя. Преди да започна кратки части на нашата програма на изборната листа за българи под номер 3, искам да кажем, че първата ми констатация сред българското национално малцинство съществува недоволство, и то огромно недоволство от работа на Национален съвет. Просто българите в Царивот и изобщо в Сърбия не препознават Национален съвет на българите като техен представител, като техен застъпник на техните интереси, осъществяване на индивидуалните и колективни права. Това за нас дава възможност на 13-ти този месец да изменим това положение, да имаме нов Национален съвет, който ще бъде истински представител на българите в Сърбия. Какво искаме с новият Национален съвет? С новият Национален съвет искаме да бъдем истински представители на българите в Сърбия, на българите в Царивот или било къде живеят. Този Национален съвет да бъде достъпен до обикновения българин, до обикновения гражданин, който може да изрази своите недоволствия, който може да изрази своите проблеми, който може да каже как и на кой начин Национален съвет да бъде арбитър на осъществяване на неговите права. Искаме с новият Национален съвет, седалището на Национален съвет да бъде в Царивот. Искам да кажем, че от 2014 година, 8 години, седалището на Национален съвет е в Босилеград. Искаме Национален съвет, седалището да бъде Царивот. Просто и Национален съвет да бъде по-достъпен на нашите хора. И искаме с новият Национален съвет активно да решаваме на всички проблеми, които касаят българите, дали с това техни индивидуални права или техни колективни права, във всички тези области, където Национален съвет може да дава според закона официални предложения и може да участва и взема решенията. Искам да ви посетим, че Национален съвет е създаден 2003 година, значи следващата година се навършва 20 години от създаване на Национален съвет на българите. 2003 година аз съм един и най-активен основател на тогава Национален съвет на българите и седалището на Национален съвет на българите до 2014 година е било в Царивот и ние тук в Царивот този Национален съвет сме препознавали като свой съвет, като свой орган, като своя институция. Нашата листа за българите в Сърбия, която е под редни номер 3, от другите листи се откроява с следните характеристики. Първо, само в нашата листа има предзнак за българите, което ясно показваме, че нашата листа, ако получи вашето доверие с този предзнак за българите, просто се бори унисон с законите за защитяване на вашите права. Зад нашата листа за българите в Сърбия под номер 3 стои КИЦ Царивот, значи официално тази листа е предложил и внесъл в Републиканската избирателна комисия Културно-информационен център КИЦ Царивот, който съществува 25 години, като организация, която най-адекватно е защитавала вашите права и че тази организация вие съществили много, достатъчно и много неща, които ви жизнено касаят. И третият елемент на нашата листа, водач на нашата листа и под номер 1 е жена, която е магистър по психология, Сладжана Иванов. Това също показва, че нашата листа не само на практика, но не само според закона, но го на практика показва, че признава родната равноправност и уважава жените като пълноценен фактор в вземане на
решения в бъдещия национален съвет. Мисля, че според мене морално е задължение на всички българи в Сърбия, а по-готово на българите Саливод, на 13 октомври да излезнат на тези избори, да гласуват как смятат, че трябва да гласуват. И според мене това морално задължение се касае, че с едно излизане на 13 този месец ще покажем, че ние имаме капацитет сами да си взимаме своите решения и на този начин показваме, че можем утре да активно участваме в този процес, който касае не само Царевод, него и Република Сърбия. И ще, накрая искам и нещо лично да кажем. За тази листа нормално стоим и аз, като Небойша Иванов. Ние с вас избиратели дълго време се знаеме. Всичко знаете за мене. Аз безкрайно имам доверие във вас, българи, които ще излезнете на 13 октомври, свободно да гласувате. Надявам се, че и вие имате доверие в мене. Това доверие ще се изрази на 13-ти как и на кой начин сте гласували и всички тези резултати, които бъдат на 13-ти, вашето гласуване, аз ще ги приемем и нашата листа ще ги приеме като един факт, който отразява вашето настроение за избора за Национален съвет. Моето послание към всички българи, които живеят в Сърбия, към всички българи, които живеят в Саривот, на 13-ти този месец гласувайте свободно. Ако смятате, че листата за българите в Сърбия заслужава вашето доверие, гласувайте за номер 3. И последно мое послание с 13 октомври, просто нашата цел на нашата листа е да тези две листи, листа под номер 3, българи за Сърбия, за българите в Сърбия и под номер 2, корени, просто имат мнозинство в бъдещия национален съвет, така че Царивът, който се откроява сред българската общност като една среда, която уважава своят национален идентитет и която има европейско поведение, просто има мнозинство в бъдещия национален съвет. Благодарен сте ви, очаквам всички на 13-ти, на този ден, на този празник, да покажем своята воля за една нормална бъдеща работа на Национален съвет за българите в Сърбия. Кандидатска листа за българите в Сърбия за изборите за Национален съвет на българите на 13 ноември. Единствената листа с титуляр жена. Магистър по психология Сладжана Иванов. Листата е внесена от КИЦ Царивръд. Да пазим българския дух и идентичност. Да работим за опазване на образованието, културата, езика, информирането, народен български език. Да бъдем истински европейци. Гласувайте за кандидатската листа за българите в Сърбия номер 3.